Здравейте на всички! Добре дошли отново в моят канал. За тези от вас, които за пръв път попадат на мое видео, аз се казвам Христина Лазова, като главната тема, на която говоря тук е отслабване. Свалила съм 60 кг и сега вече се боря с премахването на излишната кожа. Както вече сте разбрали от заглавието, в това видео ще говоря относно брахиопластиката или премахване на излишната кожа от ръцете, която претърпях преди 4 дни. Да, операцията мина. Обещах ви да запиша това видео. Има и влог. Просто все още чакам болницата да ми изпратят видеята, понеже засняха всичко с професионален фотограф. Изчаквам ги да ми ги изпратят, да мога да ги обработя и да ви кача целият процес, през който преминах, като самата операция не е снимана спокойно. Снимано е моето пристигане в болницата, вземането на изследвания и така горе-долу как протича една такава пластична операция в чужбина. Правя го за ваше улеснение, разбира се, за да мога да ви бъда максимално полезна. Направи ми впечатление, че много от хората не знаят какво е брахиопластика. Да, така е. Това наистина не е някаква популярна операция. Не спираха да ме обиждат, че това е поредната простотия от Запада, но това е нещо, което аз наистина имах нужда да направя. А именно брахиопластиката е премахване на излишната кожа от горната част на ръцете. Какво ще рече горната част на ръцете? От лакътя до мишницата, като може да видите тук аз съм рязана малко по-надолу, понеже имах една сланинка, която много ме дразнеше и доктора обеща да ми я махне. Да, това е резултат само на 4 дни. Може да видите от предни видеа, или ще ви прикача тук някъде снимка, да видите какви крила имах, както го наричат навсякъде, как ми висеше кожата от това масивно отслабване. Не става с тренировки. Не става с тренировки след като не си тренирал докато отслабваш. Увиснала кожа вече няма как да се стегне. Аз не съм малумна да ходя да се режа или да предпочитам лесния вариант. Тренирах усилено 2 години и половина. Не мога да стисна много, но както виждате тук горната част ми е оформена, долната нямаше как да се оформи. Ако не се беше наложило да има оперативна намеса. Не съм някоя откачена, която обича да се реже и да се подлага на такива неща. Така, накратко, самата операция беше супер лека, сравнена с тази, която претърпях януари, абдоминопластика и гърди. Операцията беше дълга около 2 часа. Упойката му отпусна час и половина след това, като си бях напълно адекватна. Имах 2 катетъра. Да, имах и катетър, между другото. Просто доктора си е максималист, обича всичко да си е тотално изпълнено по учебник. 6 часа след операцията нямах право да пия вода, нито да ям и на 7-я час можех вече да се справя да ходя. По тази причина имах и катетър. Просто за мое улеснение имах 2 дренажа, които ми бяха тук в лактите. Той ми ги махна веднага на следващия ден, когато ме и изписа. Да, за мое очудване ме изписа веднага. На следващия ден операцията беше супер лека, като нямах никаква болка. Единственото нещо, което изпитвах, беше леко парене, по-скоро триене от тази част на кожата с тази. Никаква болка. Много лека операция. Много съм доволна и както виждате, вече съм си в България. Целият престой в Турция ми беше 3 дни. Първия ден с изследванията след обяд, на втория ден ми беше операцията и на третия ден ме изписаха. Точно по тази причина нямах възможности да пусна лайв с координаторката и да отговорим на вашите въпроси, но винаги бих ви дала нейния телефон. Роза, благодаря ти отново. Цялото обслужване беше перфектно. И който иска, може да се свърже с нея. Говорихме заедно да опитаме да пуснем аз от тук, тя от там някакъв лайв, за да можем все пак да ви бъдем полезни. Ръцете в момента са ми все още много подути. Като ги пипнете, са целите във вода. Ще прикача снимка и на бурканчето с мазнините, което те ми дадоха след липосукцията от моите ръце, както и 700 грама кожа, която са махнали от двете ръце. Ето можете да видите и резултата. Както и тук в страни, като разреза се пада отзад. Ръцете в момента са сини и червени. Не се стряскайте, това е напълно нормално. Отриенето на кожата, просто тук кожата е и по-нежна. Напълно е нормално. Това ще отмине, като най-хубав резултат на ръцете ще бъде след
от 3 до 6 месеца, когато вече всички оттоци се махнат. Искам да ви покажа сега след оперативната грижа, която също мисля, че е важна колкото самата операция. Това е корсет, който сега съм махнала, само за да ви покажа резултата. Той се облича по този начин и в другата ръка и се носи 1 месец за най-добри резултати. Това е антисептичен спрей, който го дават от болницата. С него цикам през около 2-3 часа, просто за да не замърсявам. Това са кремчетата, с които ще третирам самите разрези. С фосидина, той е антибиотичен. Сега мажа тези синини, които ви показах, а носкара е специално, за да не останат белези. Това всичко ви е включено в цената, като цената на тази процедура е 2850 евро, като ако споменете Христина 10, те ще ви дадат 10% отстъпка и цената ще ви стане някъде около 2600. Доктора отново се справи уникално. Нито една от татуировките ми не е засегната, като е изрязал само местата, на които аз нямах татуировки. Аз имах празни места тук и той цяло се съобразил с това. Доктор Кадир Чичек, Ермет Хоспитал, наистина много съм ви благодарна и пак би ги избрала от хилядите болници. Казвам болница, защото това е болница, това не е клиника, която се опитва да ви вземе парите, клиника, която след първия ден ви хвърля на хотел, клиника, която дори не ви сменя първите превръзки. Препоръчвам наистина, който има нужда и се замисля за някаква процедура, да се свърже с тях. От личен опит ви казвам, че това е най-важно и съм много доволна. Ще се върна на работа от понеделник, ще си дам 7-8 дни почивка, като наистина възстановяването е важно, но моята работа не е лека. В смисъл не е тежка, лека работа е. Аз работя на бюро, не ми е нужно да вдигам нещо тежко. Ако извършвате някаква дейност, в която вдигате тежко, не е препоръчително да се вдига повече от 5 кг, поне първият месец. Както и физическата активност и тренировките са забранени за първите 6 седмици. За ваше добро, разбира се, да не скъсете някой шеф и да няма някоя инфекция. Пия антибиотик, който е широко спектърен, около седмица, и витамини. Това са единствените лекарства, които приемам, като те пак са включени в цената и са ви дадени от болницата. Операцията мина много успешно, слава Богу, за пореден път. Благодарна съм и съм доволна и изобщо не съжалявам. Да, очаквах ръцете ми да са много по-малки и да изглеждат като на онези слаби момичета, но просто няма как. Аз съм висока 1,75 м. Самият кокъл, да, наистина ми е по-едър, много по-висока съм и съм много доволна от резултата. А когато и тази вода изчезне, те ще станат още по-хубави. Разбира се, ще ви държа в течение и ще кача и влога от Турция, който съм ви обещала. До нови срещи!